И здравейте хора, аз съм Дарин The Cure Pros и днес ще снимаме на The Fancy Pants Adventure. Това е... Опа. Една много яка игричка, забавна е. И така, да започваме. Надявам се този клип да стане хубав. Опа. Ще цъкам пауза. Скажи, скачаше. Оу. Гаден пак. Вземаме гел. И бягаме. Какви са тия паци, бе? Уиу. Еу. Уинк. Уиу. Добре! За тия паци. Вау. Не знам. Така. Мяу. Пак-пау. Пиу. Стига, бе. Какъв е този лак? Че се... Там. Горе. Това го мраза. Мишка. Как ме удари? Кам. Не, това го мраза. Така. Бързо. Успяхме. Не. Не. Това е гадно. Не. Защо? Защо? Не. Значи трябва да съм на върха. Когато дойде... Не, Пази се чиквата, бе. Не! Не! Защо? Защо? Защо ме го причиняваш? Игра, защо? Не! Поне няма да се качвам едно нагоре. Не! Мале, добре. Що не стана? Играта има... Мисля, че 3 части. А сега World 1. И... Мисля да снимам и на World 2 и на World 3. Може би има и World 4, не знам. И така че... Да. Не! Ама... Защо? Това е гадно. Не знаеш какво правя. Саднах съм. Опа. Жрам. Оп. Питания. Намаля малко мюзиката. Лево селект. Да видим какво има тук. Бос. Окей. Така. Левел 1. Морта да не съща. Да, също ще бъде.
Естествено. Играта трябва да помогне за хората. Да знаете, от сега се О, това е въртичка. От сега се откажете да играете, защото просто ще ви стане лошо. Не знам аз как оцелявам. Още. Я! Стефанце. Дра... Пропаса. Е, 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 е. Пиу, пиу, пиу. Така ще получили. Чапа ще го правя това, защото ще не се правим. Така. Я там мало нещо, бе. Вижте. Опа! Мале, мога да падна. Да го видим. Братичка. Болинг топка. Уау. Ауве. Ти си бил джентълмен. Защо ме удариш като си джентълмен? Трябва да сваля тази шапка. Я. Притесняваш ли се? Добре. Не искам да съм тук. То се идва. То се идваш. Я да видим какво прави това. Вау. Уи. Аре. Бе. Уи. Това е много хитро, между другото. Уи. Уи. Мале. Оу. Гаден камък. Излязох. Защо? Не мисля, това е за клипа. Дано да ви харесало. Ой. Гледахте. И